И здравейте хора, аз съм Георги Деян и това е трети епизод на Minecraft Survival ми. Аз направих една къщичка набързо, извън кадър. Ето, яко рълдаче. Ама къщата е малко, защото пак нямах време. Ето къщичка. Вот. Маленька къщичка. Ето я. Там има пайк. Аз през сега убивал ли съм пайк? Нищо. Тук пайк ще да го убити. Ама да е така. Аз не правя добри. Палците не правя добри. Глупа. Само ако ме убиеш, да не се намеря къщичка. Я да видя, ако ме убие, къде се спална. Уби ме. Тапак. Ме уби ме. Пълен тапак. Безобиден. Безобиден тапак. Аре, безобиден стринг. Само 3 стринг. Още един пак. Крипър, аре, гръмно малец. Гръм. Къде? О, ес! Къщичката ми е тук. Сега ще имам XP. Шести левел, бейби. Опак. Здравей, тук. Где си ми тук? Здравей, не да ми дай. Ой. We need me to hide, I'm a boy. The boy, oi. Look at me on, I'm a boy. I don't. Ма някъде има вилич, щом има такова. Ако намеря вилиджър, т.е. вилиджър село, ще съм благодарен много. Ама натам е океан. Шегуваш се, бе, човек. Вот, човек. Ти шегуваш ли се? Тук умрях един път и си намерих нещата. Браво на мен. 11 левел. Ооо, what? Бах тия островче. Доплувай до там, напътувай. Yes. Знаете ли, що казах така? Доплувай. Защото държа само напреде, а трябва да държа и нагоре и напреде. Бързо, доплувай. О, не. Еми аутоджъмп. Да, имам аутоджъмп. Аутоджъмпа на телефон не е толкова зле.
го взех този шукер? Не, без това ще умра. Вау. Там равин ли видях? Хора... Това наистина ли е равин? Чай малко. Ако е равин, скачвам вътре да копая. Аз видях един човек. Не е равин. Не. Аз видях един човек, който трябваше да намери диаманти за 20 минути. Колкото повече диаманти за 20 минути намери, толкова повече е добре. Значи, той почна и след 2 минути беше намерил 15 диаманта. Да. Направи си дървена кирка, скочи веднага в един равин, намери енд портала веднага като скочи не и копал, той беше открит енд портала и също така той бързо си направи една каменна кирка, после още намери желязо, направи си железна кирка веднага, много бързо и отиде и какво гледа? Диаманти навсякъде. Диаманти. Не знам как е толкова голям късметлия, но да не го обсъждаме. Не помня как му се казва името на канала, но беше толкова голям късметлия. Не, няма вилици. Поне според мен. Не знам откъде е дошъл то. Там има пустиня, май. Може да има пустинно село. В Майнкрафт ходенето е малко гадно, защото аз ходя на там, а то ми ходи на... Аз хода на... Ето на там хода, а то ми ходи на там. Ето, демонстрирам. Ето. Или пропадам някъде в дън земя, или хода на там. Аз хода на там. Там. Аз бях казал, че вчера ще снимам на Skyblock, но нещо имах проблеми в канала. Няма верите. И трябваше цял ден да се занимавам да го оправям. Глупости, нямах време да изтегля самата карта и просто убих от скелета. Знаете, че аз много обичам да умирам от скелет. Бай-бай! Поредицата ще продължи. Ето готово. Откъде си дошъл, бе, Баца? Откъде си дошъл? Баца, откъде си дошъл? Къде си дошъл, бе, Баца, бе? Бе, Баца, откъде си дошъл? Кажи ми, откъде си дошъл, бе, Баца? Баца, откъде си дошъл, бе, Баца, бе? Абе, Баца! Гледай, да не пали, бе! Лайнар!
Скок. Скок. Аз бях... И това ще свършим това. Аз бях Георги Даян. И лайкнете този клип. Абонирайте се. Пишете коментари. И скоро.